Ела тук, ела тук, ела. О, Марко, тук, кой те пусна? Кой те пусна? Кой те пусна? Кой те пусна? Хайде, бегай. Бегай от тук, бегай. Бегай от тук. Абе, не знам. Снимам го зарад малката, защото тя не е виждала. Отде дойде? Чита? Не го знам. Както виждам, има... Хайде, Марко, бягай. Бегай от тук. Хайде, бягай. Ела тук, ела. Кажи, бе, какво искаш, бе? Ела да те направим. Стига му толкова.